Ето този 15 мм супер як кринг маркер, който е за рисуване навън и да правиш вандалски истории. Естествено, ние няма да правим нищо такова с вас, но днес ще го тестваме, защото е перманентен, много як и днес също така, за да стане още по-интересно това клипче, ще го разрежа. Да, ще го разрежа. Естествено, този кринг няма да го режа на две части, ами ще му разрежа самия писец, за да стане по-як и да стане калиграфичен маркер. За целта ще ми трябва такива ножчета. Сега ще си избера точно определено ножче, с което да мога да го направя. Ето това мисля, че е доста добро. За да стане правилно всичко това, ще си начертая едно V-образно нещо ето тук, за да можем супер готино да го разрежем на две, за да станат две чертичките. Естествено успях да се наклепам.